Здравейте хора, вие сте на Светла канала. Днеска заедно с вас ще пробваме два мини бургерчета. Да, тук го отворих малко. Нямах търпение. И сега ще го пробваме. Първо ето този. Да видим, да го отворим. Да, както виждате. Има такива желирани бомбончета вътре с Кока-кола. Тук още има. И да. И да пробваме един. Сега ще пробваме ето този мини хесбургер. И да го отворим и него. Ето го, хора! Ами, добре. Стават и двете бургерчета мини. И да, това беше от мен. И за сега, чао! Харесвайте видеото и ме последвайте за такива, още такива подобни видеа. Чао!